But I'm so again. Yeah. Boing. Yeah. Uh-huh. Boing. Yeah. Boing. Пуста бе брато, свана ли ти се врато? Пусти малко рапче хичи и размърди си газо. Фания ли за ръката и бъди до домче. Съда ти е в... Влиза, влиза в Poing Song, би ме спрял само Going. Щом чуеш тоя Poing, нека пада твоя Toing. Чети интервюто и се чувствай добре, хей, ясно къде? Здравейте, приятели! Вие сте с подкастът на Братобеге от 0 до 1. Аз съм Фил, с мен са Дани и Влад. Чува ли ме се, момчета? Чува се. Как сте? Добре, долу. Па, и по-добре сме били, ама и по-зле сме били. Влад е тъжен, че Камерун отпадна от световното. Така ли? Не. Не. Така ще ми тръгне име, да е така. Не съм тъжен за Камерун. Тъжен съм, че трябва да първо да се купуват подаръци. Еми, то колкото човек, колкото и добре да живее през там 11 месеца в годината, накрая идва този момент, в който трябва да се купуват подаръци от тия 2-3 заплати за 4-5 дена. За 2-3 заплати няма, стана сутрин, бе. Шанса да разочароваш някой с подарък е доста голям. По принцип да. Това важи и за нас съответно. Че и нас могат да ни разочароват с подаръци. Кой е най-хубият подарък, който сте получавали за Коледа? Фил. Ми може би 13-та заплата. 13-та заплата, това наистина най-хубият подарък. Много меркантилни. Аз мисля, че нещо се сетите от едно време, къде сте получили там тамагочи или някоя футболна топка, нещо от сорта, вие заплата, пари. Понеже в държавния сектор, вие в частния не знаете какво е това, но ние в държавния сме чули за... Приоритетите се променят с течение на времето. Да. Това е положението. Добре, каква ще е темата? Така и така започваме с тези коледни подаръци, освен пък това да не е темата днес. Казва, че ми е малко непрофесионално, сега не сме се подготвили или пък сега едно ново... Ти го играеш, сега си завърши в тази спала, стара, верно? Значи какви подаръци, идеи за подаръци, които да подарим за Коледа, така ли да разбираме? Ние обичаме да е черно и бяло, така че дай какви да подаряваме и какви да не подаряваме, което също е някакъв жокер. Пак по-добре да знаеш да не подаряваш конкретно нещо. Аз за тях мога да се включа, така че ако искате, вие давайте с какви да подаряваме. Какви да подаряваме? Значи, понеже са така времена, които са доста тежки и знаете, чисто финансово човек е затруднен от всякъде. То не са сметки, братко, то не са роднини в заеми, не трябва да помагаш, от време на време пък се разболяваш, лекарства трябва да купуваш, така че парите не са много, така че според мен човек трябва да се обърне към втората употреба. И като казвам, втората употреба не е само дрехи и гащи, и също техника. Има сайтове за техника втора употреба. Сега нещо, може нещо да е чукнато, важно е какво ще напишеш в картичката. Та, взимаш един телефон с пукан дисплей, добре, ама, що трябва да са материални. Пишеш, нали, материализма е за простаците, бъди жив и здрав. Нещо е такова трябва да бъде подаръка. Така помагаш на човек, който си е пукнал телефона и има нужда от пари и той да си плати сметката. Така се завъртат ни финанси. Е, това предлагам аз, момчета. Дайте вие да чуя. Аз казвам дрегер. Това е много тази тема от известно време се дъвчи. Все повече акции, виждаме веднъж акция за зимни гуми, въпреки че тази акция стартира, когато беше навънка 15 или 20 градуса, мисля, че е уникално поредно действие на КАТ, но както и да е, дрегер, особено ако твой оператор е полицай, също ще има необходим, видяхме, че и те имат слабости към психотропните вещества, ако беше това определението. Мисля, че е готин подарък, винаги може да си го държиш в жабката и като тръгнеш на някъде, ако си къркал, поне полицайите, като извадят дрегери, като кажеш да дукаш, ти мога им кажеш, няма смисъл, аз знам то, примерно 2-3-4 от сорта. Да, или пък за купон. Или за купон също, да извадиш дрегери на купона и да кажеш, айде да видим кой е най-мъртъв. И хватката е, който е най-пиян на купона, трябва да пие още. Това е много хубаво. Не знам. Ми да. Нали са празници? На празниците се яде и се пие. Ма това е много хубаво, защото ти рано пил си цяла вечер. Да. Искаш да си тръгнеш, вадиш дрегер, пробваш, ей колко си пробила, не става, не се качваш на колата и чакаш докато така се разкарат винарките, докато дрегера покаже нормата. Значи,
Става, много добре. Да играеш и да го ползвате като такъв малко тип като настолна игра. С приятели, като се съберете, кое много ще вигне в дрега. И да залагате пари, пари да залагате. Или да играеш в банк, като те спрат полицаи директно слизаш, ти вече си къркан и така, не че има какво да губиш. Слизаш с дрегер и кажеш, пичуваше духът, е ли? И те мога да ги шляш. Човек, мога да пропуснеш тогава това. До момента с ти да духаш, мога да го вземат за някакъв готим етап. Не, малък е вероятността, но... Минимум. Няма да му казвам името, за да не станат проблеми, но и до ден днешен, като го спрат полицаи, без да е консумира алкохол, но като го спрат полицаи, той казва, че играе в Витоша Бистрица и там познава всичките. Това, а той не играе там. Той не играе там, но като го кажеш така и дезориентираш, ми да, доста път се разминава. Ма ти си специалист, не, вие сте специалисти футболни, двамата и Владя се действа журналист спортен, ама да кажем Витоша Бистрица отбора на Бойко Борисов. Вистешките тигри. Да, затова де се респектиращо. А някой от вас знае ли един футболист от Витоша Бистрица, който в момента играе действащ? Никой не знае, така че те полица няма как да те питат. Мисля, че играе още там. Е, добре. Там те играят за ветераните. Те и за ветераните. А имаше един Николай Божов май играеше там. Е, той е вече на години. Само да ви кажа, излизам малко извън темата, само да ви кажа, гледах последния матч на Витоша Бистрица, ветерани срещу ЦСКА 1948, мъка, ама мъка, Бойко Борисов игра нападател, те бягат от него, той сваща топката и всичко се разбягва на страните, и е страх да го атакуват. Този матч, в който като му се обадиха по телефона на Бойко, същия. Спратиха матча, го спряха за известно време. Този матч... Велико. Целият го гледах. Отклонихме се от темата, както каза Даката, а ние обичаме това, затова Фил, кажи какво да не си подаряваме тогава за Коледа. А само да се върна към това на Дани за употребяваната техника, аз подкрепям с две ръце, защото имам такъв компютър, взех си го преди един месец, настолен компютър, реновиран, втора употреба, бил е в някаква банка използван от служители, които не знаят как се работи с компютър. Да. Само му е сменена, чисто нова видеокарта е сложена и цената е три пъти по-надолу от това, което се предлага със същите параметри за него. Компютър трябва да ви кажа, че е пушка и съм много доволен от него, така че и аз подкрепям предложението на Дани. Иначе, ама, чех, само. Значи компютъра е бил в банка, служители, които не могат така да работят с него. Малко ми звучи, като та кола е карана от пенсионер в Северна Франция. Никаква ръжда няма. Значи, да не се окаже, че... Хората да. В такива места винаги казват, че има проблем с техниката, че са нови, че са изменили нещо клавиатурата, те са свикнали на... БДС, обаче са изслужили фонетика и така нататък. Винаги има оправдание за нещо. Но така, наистина няма дръскотина по него. Отвори го да проверя дали всичко е както трябва вътре, защото, честно казано, до този момент не се бях възползвал от подобни услуги и наистина съм много доволен. Компютърът е пушка. Дай тази тема. Трябваш да го продаваш. Може пак да го припомниш това, да кажеш, че компютърът ти пушка и че се продава. Прямо. То подкаст мога да го използваме за такива неща. За лични цели, да. Играя CSGO на него. Аз до сега не бях играл CSGO. Викам, чакай да тестим, да видя. Чакай, като играеш CSGO, като раз за некои. Не е малко странно, като играеш гол, бе, човек. А иначе да се върнем към темата. Аз мога да се включа с какво да не се подарява на Коледа, даже мога да направя една така разбивка за мъж, за жена и за дете, какво да не се подарява. Ако кажеш компютър, стави стръгвам. Не, значи, за мъж не подарявай алкохол на мъж, веднага казваме защо. Защото всеки мъж, всеки истински мъж си прави домашен алкохол и е под неговото достоинство да пие купешки с бандерон. Дали ще е вино, дали ще е гроздова ракия, няма значение. Българският мъж дори вече експериментира с ферментирали кактуси, раки от жито, ром от мушмули или кьор от банан. Ако е за жена, в никакъв случай пуловер. Жените обичат да получават екстравагантни подаръци и скъпи за Коледа. Не последния забърсан пуловер, например, на намаление в най-близкия мол. Ако е за момиче, което живее само с котка за домашен любимец, тогава пуловерът вече е за предпочитане. Идеално! Абе, така! Ние, защо с тебе няма аутокил, бе, да му се не знае. Абе, то какво направи, верно, то. Абе, то се запитайте го каза това, бе.
И това е от такова реновирано от една телевизия, дето я фалираха. Няма значение. И да, за дете да Дай за дете. Ако е дете, в никакъв случай iPhone. Защо не? Защото вече си има. А повярвайте ми, няма дете, което да обича да повтаряш ти си подаръци. Има, за всеки случай имам и план Б. Ако все пак някой от вас е запасил с алкохол, iPhone и пуловер като подаръци, може да направи следното нещо. Да даде телефона на гаджето, пуловера на мъжа, алкохола на детето. Всички знаем, че децата вече се развият по-бързо, така че си слушам точно. Много добре. Само да кажа, true story от Северозапада, там подариха, са подарили на едно дете, мисля, на 10 години нови iPhone. И имаше видео как детето го разопакова, да. То се зарадва много, обаче на рождения ден останалите присъстващи на нейната възраст не се зарадваха особено. Това струва колко колата, бе, 3-3 бона. Детската, че злобата при децата още от най-рана детска възраст все пак се проявява, което е уро човешко. Сега се сещам за подобен случай пак от Северозапада. Миналата година, точно на Коледа, те са ми приятели във Фейсбук, няма значение. Правиха лайв във Фейсбук, стримваха лайв във Фейсбук, как подаряват PlayStation 5 на 4 годишно дете. Аз, нали, така малко странно ми беше, но гледах лайфа, защото ми беше интересно да видя, нали, какво ще се случи. Той изобщо не знаеше къде се намира. Таткото беше така посръбнал лекичко. А майката само вика, виж мамо. И имаше и, сега се сещам, освен на PlayStation 5 с бъндала, който е с 3 игри към него, имаше и смарт часовник. Аз много ре спомням, когато на тебе ти се роди син, да те жив и здрав, че ти си взе PlayStation и тогава викаше, че ще играе детето на него. Ама, и после, май... после ти го продадох на тебе. Да. Аз за моето нероденото ще играе. Добре, аз тия лайфове мисля, че трябва да има някаква възрастова граница и примерно ако си надхвърлил 55 години, примерно както е при пенсията, или както се пенсионираш, трябва да тази функция да се отнема от Фейсбук, според мен. Искаш да кажеш, че трябва да има възрастова граница, за да ни слушат хората ли? Не, лайфовете във Фейсбук. Те според мен изобщо трябва да забърнат интернета на 2/3 от хората. Да, но ние междуто българите сме доказателство, че интернет има голямо покритие. Просто такива хора виждам в Фейсбук, просто не мога да повярвам какво се случва вече, но както и да всеки има право на съществуване. Да. Извинявам се, че се прекъснах. За подарък да кажеш още някаква идея, защото хората чакат, треперят. То е разнообразно в интернет. Намерете нещо по-изтрещяло. Важното е да не е сувенир. Важното е да не подаряваме тиган на жената. Е, такива изтърка неща. Дайте нещо по-оригинално. Аз ви казах вече. Мурсалски чай. Мурсалски чай, да. Стол с чупен крак. Надраната пицерия. Нещо от сърце, сиромашко и хубаво послание. Важното е посланието. Мурсалския чай звучи достатъчно безумно, същевременно е нестандартно. В смисъл, запомнящо се, това като ония вица с братото, дето забил на момиче в дискотеката и тръгнали към тях. И дето по едно време по страната на пътя извадил, казал да слиза от колата и тя казва, ма защо така? Той като слиза от колата, жената слезнала и вика, то мъже казва, сега искам да направиш един снежен човек. И тя направила, нали? Вика се, той какъв е някакъв маняк. След това той казва, пича, казва, влез в колата и продължи към тях. Тя не знаела какво да прави. И обаче след това всичко се продължило уникално. Той бил някакъв супер внимателен, пуснал музика, сутринта направил закуска. И те накрая на там вече като се раздели на вратата, тя казва, добре, всичко окей, ма този снежен човек с нощи, за какво беше? Той казва, виж сега, аз знам си възможности в секса, нали, няма какво да го крия, обаче века, ти секса ми е ясно, обаче века, ти този снежен човек цял живот ще го помниш. И така и с мурсалския чай. Така и с мурсалския чай. Не е нещо, нали, такова ме цял живот ще помним, че си поделим мурсалския чай, а и цената му не е малка. Това е много силно. Аз го знам и много си го обича този вид. Много е силен. Направили сме анкета в братото, колко пари си готов да отделиш за коледен подарък. Ако сте вие, първо си кажете и после да прочетеме горе-долу как върши. Не, дайте темпо, за да може да говорим за световното, че имам там какво да казвам. Темпо. Ехо, дай направо към мундиала, ако сте това. Дай анкетата. Интересно е хората какво казват.
Ми по 50% от анкетираните в нашия сайт Брато.бг са казали, че ще купя нещо качествено до 100 лева, а януари ще продължа да постя. Веднага след това нещо средно, нито скъпо, нито ефтинчос за около 50 кинта, което също не е още. 50 кинта имаш, може да се разтвърт. Това са ти две книги и половина на Брато.бг, как да оцелеш България, примерно. Да, добра инвестиция. 12% демек всеки десети се ориентира към варианта да скъсат преди празниците, ако им е писано са заедно и се събърт от много януари месец. Което, аз мисля, че също е доста добър вариант. За бюджета, да. Да, нещо от сърце ще със сигурност, няма как, до 10-20 лева. Аз лично мисля, че най-добрият подарък за Коледа, без значение мъж, жена, дете, са детето не е толкова, но мъж, жена, универсален подарък, това е платена сметка за ток за декември. Мале. Това трябва някой да... Не, това стока е много добро. Трябва някой много да те обича да ти плати тока, защото това са големи суми. Аз съм на вид да ми платят гъста за миналия месец. Може да не е ток. Значи ориентираме се към това, че е перфектният подарък. Да. Да. Битови неща. Дайте за Мондиала да говорим, че там много интересни неща. Разбираме от сметки, от пари, от политика и от футбол. Винаги го казваме, но то си е така. Момчета, кажете ми на Мондиала така, някакви нови впечатления имате ли, нещо като коментар да се е формирало у вас, интересно, опитно, смешно да кажем? Фил? Аби аз това, което последно така най ми направи впечатление, беше извън трибуните и извън терена, исках да кажа, и по-точно на трибуните. Може би сте попаднали на едни снимки, където Мис Хърватия слиза по стълбите на един от мачовете, той даже мисля, че е от първи матч този момент с Катар. Кога и фенове на Катар я снимат, тя е така доста разголена, доста надарена. Я опиши по-подробно. Пито червено клинче и зад нея така фенове на Катар я снимат с ехидни усмивки. И днес излезе информацията, че в крайна сметка те са я снимали, защото били възмутени от нейното облекло. Да. Това е... Там нали, не се носят така жените, там нали, нещата са доста по-строги, но те за това я снимали, защото били възмутени от нейното облекло, не за нещо друго. Това описахме в една от книгите, явно се го чели в нашите книги това нещо, когато си с гаджето и някой ти хареса, обръзваш се и казваш, мило, гледай таква грозна. И през цялото време я редиш, обаче ти всъщност гледаш и пълниш окото. Това тия номера ги знаем, селски номера. Да, много силно, да, силно. Да, ами... Да. Нещо подобно. Нещо подобно. Знаете ли кой е най-големия печелив до момента от Мондиала? Чичо Венц. Кой? Не. Най-големия печелив, възможно е, но е за сега поне Ричарлисон от Бразилия. Футболист на Тотнам. Мисля, че го знаете. До момента има 9 милиона отгоре последователи в Инстаграм, само защото вкара 2 гола на Сърбия. Като реално това го разбрах след като първо попаднах на информация за един друг национал, Гуе Сон Чо от Южна Корея. Той също вкара 2 гола на Гана, ако не се лъжа, и той само за около 24 часа 1.3 милиона или над 1 милион последователи в Инстаграм. Силата на социалните мрежи. Аз мисля, че колкото и да не се иска, футбола вече, както вързан с политиката, така и с социалните мрежи, знаете, правят си реклами, правят си се... Вече футболистите може да не дават толкова интервюта, защото веднага след мачовете си публикуват това, което мислят или някакви подобни неща. Да, да. Значи ето как можем да увеличим на Брато аудиторията. Да, класираме се за световно. Да, класираме се за световно, вкарваме гол, изросяваме се и победате коментатора, крещи нашето име и така. Нормално. Филката е бил нападател на време. Има мачове в В група, била в Б група в началото. Да. Това ми се струва толкова отдавна, все едно, че говорим за някой друг. Друг път да го говорим, обаче това да ви кажа, аз написах един статус в Братото, не знам дали го видяхте, на световното, на световното е като в Северозапада. Всеки бие всеки. Абсолютно.
И това прекрасно, момчета. Аз искам да ви кажа, аз разбира се съм почитател на всичко европейско, защото сме част от този континент, това е нашата култура. Почитател съм на такива традиционни неща, които ги има тук на нашия континент. Обаче ева оправя на азиатците, на африканците, които се опитаха, но особено на азиатците, включително и на Австралия, които са в зона Азия, там играят футбол в тази зона. И това да се види, че европейският футбол не е така малко да се стресне и не е кой знае пък колко напред. Сега надявам се Франция някой да ги отупа, но едва ли, но все пак да кажем Япония, Корея, въобще много добре. Да се види, че не винаги той, който има най-много пари, той, който има най-много традиции, той, който е най-титулуван и има най-много история, той винаги е победител. Това е като в живота, да се изправиш срещу най-големия и да го биеш на топка. Супер! Да, да, определено. Фил, като да каже за германците, аз мисля, че той ги следеше изкъсо. Да, аз мислех, че Германия тази година ще се поправят за разлика от резила, който беше на предният мундиал, обаче нещата станаха още по-зле за тях. Даже някъде ми се мерна една статистика, че след световната купа, която вдигат 2014 година до този мундиал включително са записали само една победа. Иначе, понеже казахме за по-така скромните държави, от към футболни възможности и за това, което са получавали като награда за световното първенство, най-така пресен ми е случая за футболистите на Саудитска Арабия, които победиха Аржентина. И да, бе, също. Мача, те, нали, отпаднаха Саудитска Арабия, обаче след победата над Аржентина се разбра, че принцът на Саудитска Арабия ще ги подари на всеки един от футболистите по един Rolls Royce Phantom, така че ето, не, има и... Супер! Аз не искам да звучи като някакъв патетичен идиот тук, но вижте, това да победиш отбор с звезди и с традиции, това за мен е урок и за живот. Че срещу теб може да е нещо, което се струва супер непреодолимо. Нещо, което е страшно за теб. Обаче в следващия момент с дисциплина, както направиха японците, имаха две-три положения. Дисциплина, търпение, дисциплина, търпение и накрая успеха е при теб. Ето това много ми харесва в тази игра и затова я гледам. Не, че я умея да игра, но я гледам с интерес заради тези житейски. Ама като се замислиш, когато се изправиш срещу много по-силен противник от теб, ти имаш само едно нещо, което трябва да направиш. Не да се обърнеш и да бягаш, а да направиш всичко възможно и да се докажеш, защото сега ти е паднал момент. Така е. Така е. Трябва да кажем, че да, за Пеле се пак, тъй като това е друга водеща тема около националните отбори и около мундиала. В същото време Пеле влезна в болница, не най-веселото, разбира се. Но в крайна сметка това са нещата от живота. Да, има 82 години. 82 годишна е. Видял е, направил е, нали, дано да оживее, но сега не може човек да е вечен. Рак на червата има, сега тази диагноза е просто, знаете каква присъда е това нещо навсякъде по света. Дано да оцелее човека, но да, наистина ще, с тези хора, легенди, които са живи, все още ще си отиде една епоха, но пък надяваме се да дойде друга, по-добра. Да, трябва да кажем, че все пак още не е реално мундиалът, първо ще се развиват най-интересните мачове, но вече някои отбори останаха без селекционери. Мексико ще търси нов треньор. Сегашният си тръгва заради това, че не успяха да излезнат от групите Херардо Мартино. Мисля, че на Иран треньора също е под въпрос. Карош, кой беше там, той португалеца? Сега избягам името, аз съм много сега с имената по принцип. Да, викаха ми кръстника по едно време заради това, че прекръсва хора. В медийни, когато съм писал някакви статии. И така, това са нещата от футбол. Мен ми е по-интересно хората какво консумират в момента по време на зимен мундиал, тъй като това е също доста е важно да се обсъди. Вие как мислите? Преди факта, че до сега мундиалите бяха лятото, бяхме свикнали барбекю навънка, матчове. Ние изважахме един телевизор тук между блоковете и стратери, бяхме матчовете зад блока, да. Ей, сега го има сигурно. Ако падне още малко горивото и Бойко си спази обещанието за левче надолу, според мен трябва да мине на бензин. Ще бъде по-ефтино от ракета. Кило бензин 2 лева. Ми,
Това са хард предложения. Аз мисля, че не трябва да даши такива предложения, защото хората покрай така наречени инфлуенсери попиват всякакви тъпоти. Хора, аз се шегувам, да, наистина знам какви ни слушат, но шегувам се естествено. По принцип ни слушат интелигентни хора. Но... Да, ма знаеш ли, кой може някой да повярва в това? Да, а трябва да признаем, че ти не си от хората, които така имат слабост към чашката, така че... Не, аз не лизвам, наистина. Да. Но да, както е, и пичо, сега някой, това, който го слуша, ще каже, да бе, да. Да, както и да е, да прелеем сега от държавите към, ако искате, към новините, така по-интересните в последно време. Искате ли, само кажете да, кажете да. Е, разбира се. Кажете да и ни каме да. Да. Сега, като говорим за държави и да започна с новините, защото знам, че вашите са винаги по-приперливи от моите, но аз да прелея така по-симпатично. Оказа се с последните дни, да ви кажа на вас, може да сте пропуснали, Холандия ни блокира за Шенген. Вие представяте ли си, а пускат румънците и хърватите. Вие представяте ли си какви гадове са. Холандците ни блокират за Шенген. Защо го казвам? Попитах нашите хора в Брато страницата във Фейсбук, какво лошо можем да им направим на холандците за това, че ни подбиват вода за пореден път, за поредна година по пътя на България към Шенген и шенгенското пространство. Не знаете, нашата аудитория е от интелигентни хора, които винаги имат мнение. Не знаете го това нещо? Да. Така. И естествено, предложенията са следващия матч, сватбата да им го свири, да оправи работата. Ето едно предложение, как да го върнем на холандците. Тук има мнение от екипа на Брато, сега не знам точно кой го е написал, но да идем и да им изпушим и изпием пиенето, да им изпушим явно каквото има за пушене, да им изпием пиенето на холандците, така да им го върнем за това, че ни пускат в Шенген. Ако имате вие някакви такива гадни предложения, нали, казвайте, аз да прочета още малко, че Норизът Храбър е написал, и аз им викам Холандия назидателно, нали, защото те искат да са Нидерландия, за наше бъдат Холандия. Да. Друг е написал Георги Георгиев, да им затворим червените фенери, т.е. да отиде Валери Симеонов там, да им затвори проституцията. Другото е, само да го намеря, къде беше, аз учетох, така се засмях, да си върнем, къде беше само... Къде беше написал да си върне проститутките в България и да те да си търсят проститутки. Между другото, и аз за това се сетих. Да спрем износа на леки жени за там. Това е, спираме леките жени и да се оправят. Би било много подло. И да им пращаме само дебели. Да? А на мен е го. Борислав Желязков. Борислав Желязков, можем да легализираме марихуаната и проституцията. Ще си приберем труженичките да работят у дома и ще заредим сефтина трева от Петрич, родните кофешопа. Ще им предсакаме бизнеса, като им подбием цените. Този силен. Айде, олево. Този Айде. Силен. Да. Димо Кирилов, абе хич да не ви дреме. Извинете. Димо Киров, абе хич да не ви дреме, минаваш Дунав мост и си в Шенген. А холандците да си носят последствията. Това е положението. Ами, що пане? Силни предложения са извадили. Mm-hmm. Да. Дайте какво сте вашите новини. Чуфил, това съм сигурен, че си извадил нещо скандално. Ами не, този път не. Просто така много бях впечатлен от залавянето на мигрантите в линейка, които са били преоблечени като медици и пациенти, което това е... Аз имах чуш, че... Това сериозно ли е? Да, това се е случило при Бургас преди няколко дни. Аз като го прочетох, това малко така ме избуши на смях, защото явно тук всички са ни взели за пълен майтап, щом до там се е стигнало, но в крайна сметка, нали, били са ги заловили. Новината, която излезе в последствие, е, че линейката е била закупена от автокъща в София. Ти, нали, може да си представите за какво става въпрос. А вътре в линейката, иначе да се върна само малко назад, са били хванати 14 мигранти. Преоблечени, пак казвам, като, как 14? Като медици и като пациенти.
Добре, ти представяш ли, ти си патрулен полицай на магистралата, примерно ли си такъв граничар, спираш някаква съмнителна линейка, която видимо е с клекнала ос задна и амортисьори, нали? Видимо нещо натоварено много. Отваряш и гледаш, вижте какво нещо е, отваряш и гледаш 14 тъмнички пациенти и доктори. 14 човека, вие представяте ли си, явно там нямат линейки в тези африкански държави, азиатски, там назад, къде идват арабски, извинявам се, аз тотално се обърках. Но нищо сравнително няма. Отваряш и гледаш 14 доктори и пациенти в линейката. Не е сравнително изобщо. Ако са знали български, можеха да кажат, че имат коледно парти на морето и просто след смяната им в Пирогов, да кажем, са тръгнали към Бургас. Примерно, не знам там, къде са ги хванали, в кой регион. Да. Или са на визита. Това е игра, такава. Велико. Това е мисля. Съм полицава и бих спирал много коли, особено такива с ОВ регистрацията. Им чуш, че постоянно вътре има мигранти, като ги вида на магистралата. Винаги вътре са... Ти затова не си полицай. От 5 мест на кола вътре има 10 човека и не знам как карат, не знам как не ги спират, но това е друга тема. Но само да продължа за мигрантите. Испанските власти издирват мигрант, който прелетял с парапланер над граничната ограда от Марокко до Мелила или Мелила, не знам как се произнася точно, като дори го има сниман, но в мига, в който каца с парапланера, дим да го няма и не могат да го хванат. В момента той е в неизвестност. Ужас. Ако искате, вярвайте. И не са го застреляли горе във въздух. Не са успяли. Избягал е. Ето, значи тук наемат линейка, преобличат се, нали, малко така вкарват повече мисъл, но ето този простичко с парапланера над границата и после... От тези две новини... От тези две новини според мен можем да вземем мъдрост и така да минаваме Шенген на парапланер и в линейка по 15 човека. Да. Къде, къде са спрали тази линейка? В кой град? КПП Бургас, доколкото прочетох. Добре, ами иначе от КПП Бургас, за моята новина, хващаме един парапланер, но в случай ще ни трябва самолет, за да отидем в Майами Бич, Флорида. Там в момента хит е един банкомат, който има монитор и всеки, който тегли пари от него, не знам каква е логиката, разбира се, но всеки, който тегли пари от него, се съставя едно виртуално класиране, като в игрите, едно време, ако помните в тези игрите, в такива имаше едни клубове, където имаше класиране на Кадилак и динозаври и така нататък. Там класирането обаче сега с този банкомат е кой има най-много пари в сметката си. И освен, че има банковата сметка колко пари притежаваш, има и снимка и името ти. И най-много на първо място е някакъв пич, който е с 2 милиона и 900 хиляди долара. Аз мисля, че това не ти трябва вече за жените, не им трябва там Tinder. Класиране на... Давай, това примерно ти отиваш, дака и си теглиш пари от банкомата и то показва Дани Йорданов, има вътре спестени 700 хиляди долара, опизняй, си издадох. Да, и ти там примерно си 6. Са, кой си държи толкова много пари в банкова сметка, наистина не знам, тъй като по-логичното е да си в някаква спестовна. Аз не знам от първо лице, но съм чувал, че е по-добре, за да не ти ги източат през картата. Но си представям... Няма, не, така, че... има и доста акаунти, които са на 0-0. Или там с някакви минимални финанси. Получавам обаждане от Кокала, който иска да коментира тази новина. Той я коментира със следните думи. Пирамида Джи! Убир Джи! Мошенници! Мошенници! Даката може да не знае, да. Това е велико видео. Давай. Я кажете, аз не знам какво това е. Когато фалираха КТБ, нали, тогава имаше много хора... Еми Велев Кокала. Да, имаше много хора с... които изгоряха с много големи суми в банката. Емил Велев Кокала беше сред тях, певицата Луна, но Емил Велев беше с протестиращи на жълтите павета. Има го видеото и до ден днешен в YouTube. Как
скандира пирамидаджи, мошенници, ама той така с патос и ма с... Прав, бе. Ма така, прав е, бе! Така е, но... това е друга тема. Нещо друго имаме ли от по света и у нас? Дайте, ако имате, защото аз трябва да правя. Има обаче... Много хубав орист трябва да правя. Дайте. Филип беше пуснал вчера една новина и ми хареса в Брато.бг за една пациентка в болница. Така ли, че това на медицински хумор днеска. Фил, можеш ли да, да разкажеш малко повече? Даже, да. Ами става въпрос за... случая се развива в Щатите. Там пациентка спря апарата за кислород на мъж, защото и пречил да спи, и жената в момента е в арест. Слава Богу, че нали, мъжа са го спасили, не е успял да подмели. Ма той правилно и хърка, хърка и тя става и вика, е са ти е бе. И така. Щепсела, да, за да може да си спи спокойно. Това малко като ми звучи като история от България, но действително да развива в Щатите. Това може да стане в доста градове и села в абсолютно. България, в принцип. Да, да, да. Ние тук обичаме да се мразим. Това ни е така национална черта. Ма, важното е, че е ярка. Важното е, че е ярка и запомняща се. Ема не е в България, не така? Къде казваш, че? В Щатите. Ето, значи сигурно са емигранти. Да. Да, да. Нещо чудно. Ами, момчета, това е, ако нещо друго се сещате за финал. Да. Давай, бъде. Не, казах да, без изобщо да имам нещо предвид, ако трябва да съм честен. По-скоро исках да ви върна мундиала и тук е сега момента всеки си каже кой ще стане шампион, да се обоснове и да, да, да има нещо от малко нали, напрежение, някакъв дженг, да, да се дразниме следващия път, като ви отпаднат отборите, примерно, или моя. Може да аз първо. Да, така. Твой фаворит за мундиала. Да, моя фаворит за мундиала е Япония. Според мен тези хора са много ментално, психологически подготвени. За мен тези хора са уникални в отношение не спортно-техническо, естествено. Има много по-добри футболисти, но с акъл могат да и стратегия да вземат мундиала. Дано да стане нещо различно от традиционните отбори, казвам ви го пак, защото така ще могат европейските отбори да се стреснат малко и да вложат повече усилия, старания, пък и средства в школите, в младите таланти, и защото се развива повече европейски футбол, защото малко на стари лаври е цялото наше нещо тук, като този континент. Значи, запомнете, браво. Това е добре. Аз като цяло ми се иска като за последно, както се казва, или Аржентина, или Португалия да стане световен шампион заради Лео Меси и Кристиано Роналдо. От това, което видях и от двата отбора към момента, не съм много обнадежден, но ще стискам палци за тях. Фил, ти си фен на Роналдо, нали? По принцип, да. Не, сега как го кажеш, срамежливо се, но... И аз съм, и не ме е срам. Кой е по-добър от Меси и Роналдо? Не, не мога да кажа. Не. Защото и двамата, не. Просто нали, тук изобщо няма какво да ги коментираме. Не, само не, може не. Да се радваме, че сме били свидетели, че играят и сме успяли да ги видим. Как така в рамките на два месеца твоят любимец Кристиано Роналдо първо напусна терена демонстративно в края на матча с Тотнъм, отказвайки да се появи като резерва. После даде интервю срещу твой любим отбор Манчестър Юнайтед и неговия настоящ по това време, в което ги разпиля тотално. След това го видяхме да се радва на гол, който не го е вкарал той, видимо не го е вкарал той. То няма, наистина има голяма роля за гола, защото залъгва вратара, че играе с топката, но се радваше така. По този начин сякаш наистина той го е вкарал, което за мен е грозно, защото това е отборен спорт и както и Бруно Фернандеш кара, казва, важното е, че вкарахме гол, не е важно дали аз или той. Ти как ще... Вкара с гел. Така е, според мен той стига до момента, в който не може да осъзнае, че нали, вече е към края си неговата кариера, колкото и бляскава е тя и според мен доста така вече не мисли толкова за отбора, по-скоро за индивидуалните неща, които преследва. Малко ми прилича на филмчето Колите 3, там където светкавицата Макуин не може да осъзнае или по-точно осъзнава, но в края на филма, че има
състезатели от ново поколение, които вече измесват старите пушки, и така се случва и в, и в футбола в момента. Много ми хареса как преля от... от футбола от, към анимацията, нали? Не, не, много готино, да, много готино обосноваване. Къде мислиш, че ще отиде да играе Кристиано Роналдо? И Даката може да ми каже потенциалния негов футбол. Така как той къде иска да отиде според Даката? Пример според тебе. Ми те, аз някаква новина прочетох, че в Саудитска Арабия му давали някакви колосални суми за пари, но аз иначе си го представям в Штатите, макар че имаше някакви слухове за Реал Мадрид да се върне. Ма той има пари, той за пари едва ли иска. Той иска да играе за голове на високо ниво. И за Челси се обсъжда. За Челси се обсъжда съвсем сериозно, аз чета британски сайтове. До оня днес се обсъжда се за Челси. Но аз много искам да го видя в Дин Видин. Значи съвсем сериозно Дин Видин си търсят нападател. Така че мисля, че да докаже, че е мъж. Ако иска да докаже, че е мъж, да измие срама, да заповяда в Дин Видин. Да, според мен, както каза Даката много правилно, Роналдо иска да вкарва голове най-вече в Шампионска лига, където към момента е лидер за всички времена, но ако не се лъжа, само 10-11 гола води пред Меси, който със сигурност ще играе за ПСЖ поне този сезон, а и следващия, ако не в ПСЖ, в Барселона, така че шанса да играе още мачове в турнира са големи. И аз лично си мисля, че той ще продължи да търси някъде в Европа отбор, но тъй като Даката го препрати към Дин Видин, не звучи много реалистично, Дака, трябва да признаеш, едва ли на трета лига ще дойде, но аз мисля, че Славия, поради ред причини, разбира се, но Венция е доказал, това с палачинката е недоказано и смятам, че е доста некоректно така да се набеждават хората, но... Да, това са инсинуации, бе. Те не редат мачове. Няма един купен мач в нашото първенство. Аз не знам да има такъв. То няма арестувани хора за това нещо. Но Венция е доказал, че може да продава футболисти без значение на каква възраст, от каква националност, а Роналдо явно в момента му е трудно да си намери отбор в Шампионска лига. Ще поиграе 6 месеца в Славия, ще вкара някой друг гол. Ще го вземе в националния отбор на България, защото по принцип така се прави у нас. Футболистите, които трябва да се продават навън, се взимат с националния. Не знам каква е връзката между конкретния отбор, да кажем Славия и националния отбор, кой дърпа тия конци, нямам представа. И Роналдо от лятото ще го видим в някакъв по-сериозен отбор в Европа. Аз така ги виждам, ще го вид времето. Идеално. Да. Идеално. Това вариант. Дано да ни слуша Роналдо и да се слуша в този съвет. Аз искам да благодаря на хората, които изтърпяха и този подкаст до края, пък и да се чули малко от него. Ако малко сме вдигнали настроението и сме ги разнообразили в тия времена, аз съм радостен и сме си свърши работата. Абсолютно. За финал, Аржентина, според мен ще спечелиш световното първенство. Както каза Фил, трябва да е някой от мохиканите и динозаврите в футбола, за да има някаква хубава история за четене и за разказване. И заради този, ако сте гледали видеа как феновете подкрепят Аржентина, има много яко видео в Буенос Айрес как изригва цял квартал, просто чува от боковете крещене при гола на Меси срещу Аржентина, срещу Мексико. Аз съм фен на Италия, Италия ги няма. Следващите, които най-много се доближават до Италия и като страст, и като футбол за мен е с аржентинците. И чето ще голям процент от феновете в Италия подкрепят именно Аржентина, затова и аз съм за тях. Само ще да кажем, че ние правим този запис на подкаста точно час преди да започне матча Аржентина-Австралия. Така че, може би, когато го качим утре други ден този подкаст, нали, може и да са отпаднали. Което ти го пожелавам. Пожелавам ти го искрено, защото в том си фен. Не да те гадно, просто наистина съм за Австралия, искам по-слабия да победи. Нали, това е моята идея. И още една такава резервна прогноза, който и да е, само да не е Франция. Да, моля, да, наистина. Защо добре обосновете, защо да не е Франция? Ми защото те са достатъчно силни. И затова не трябва. Да, и защо пък малко разнообразие да няма. Аз като си пусна мач на Франция и като видя треньора на Франция, Дидие Дешан, се сещам за този прословут мач 93-та година, когато ги бие насред Париж с 1-2, гол на Емо Костадинов за световното 94-та в САЩ, се класираме ние, те отпадат, не се класират заради нас. Тогава сегашният треньор на Франция е
основен титуляр, опорен халф, дефанзивен халф в онази, формация на французите, така че и той сме го били на топче да си гледат работата. Да, и, и е бил треньор на Божинката, това не знам дали го помниш, в Ювентус то му беше треньор. Това е, то му личи. Перфектен. Феноменален. Да. Ами... Като този подкаст. Ева. Ами добре, това беше хубав завършък на подкаста. Благодарим, че ни слушахте. Пускаме в Spotify, YouTube, така че слушайте ни и до нови срещи. Скоро ще има и дискове на пазара в Малашевци, така че посещавайте пазара и търсете нашите дискове с нашия подкаст. Да, и от мен за финал, каквото и да подарите на човека, когато искате да зарадвате за Коледа, важното е да не е на... с борчове, защото достатъчно сме натрупали към момента и без това. Да. Айде, до нови срещи. Брато, беге! Пуска, бе, брато, фана ли ти се врато? Пусти малко рапче хичи и размърди си газол. Фани е ли за ръката и бъди до домче? Съда ти е в... Брато, беге! Влиза, влиза в Point Song, би ме спрял само going. Щом чуеш тоя Point, нека пада твоя Doing. Чети интервюто и се чувствай добре, е ясно къде? Брато, беге!